Римски мост. Какво може да се види около Лютица? Лютица, това е тук на 3 км и половина от този мост се намира. Включих километража да разбира на какво разстояние. Древен мост. Магарешки, Гърбав. Не се знае кога е строен. Ето тук се е включило друго дире. След малко ще минем по моста. Искаше ми сега да го примеря, колко е широк моста. Да предположим, че моята пеля е 20 см. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, 9, 10, 11, 12. 12 по 20 см. Красиво място. Преминах реката без мост да има. Кой е тези камъни? Сега се върнем по него да разберем как са преминавали. Ще минем по моста, как са преминавали римляните. И е водял. Той би следвало да е юг. Камъка на моста, напречно е нареден с дясната страна и отгоре по-дълго време издържа.
така изгледа отгоре. Има липси на някой камък, на 3-4 камъка е. Перваза където е, в края. И за инвалиди има, направено, помислено е. Браво на кметството. Хайде да прочетем нещо. Информация относно. Не е римски. Средновековен мост на река Армира. Че 15-18 век е изграден.